Здравейте, приятели! АТВ-то е на почти 1000 км. Вчера го правих тюнинг. Много приятна изненада. Много се радвам. Откакто му сложих новите гуми, АТВ-то стана малко мутно. Всъщност аз не знам дали има видео за новите гуми, ама предполагам, че няма. Канала забравил съм. Отдавна не съм качвал. По принцип си карам, ама не съм качвал. Ето ги новите гуми. ITP TerraCross. Стана брутално. Брутално. ITP TerraCross 255-65-14. Тая гума е много по-дебела от другата, оригиналната, и естествено доста по-тежка. Къде забихме гавна? Изключително доволен съм от тия гуми. АТВ-то стана брутално. Не вървеше особено. Беше станало мудно. Ама Вотиверико! Вече вариатора е тунингован с нови яки пружини Stage 2. Тоест в момента АТВ-то е Stage 2 на тунинг. Като Stage 3 е най-високото и реално се води за каране в скал. Тоест няма да е приятно за каране в такива нашите условия, които са. По съвет на Митко от официалния представител на Segway за България, оставих по-дебелата шайба, тъй като комплекта идва от две пружини тежести и шайба на Вотиверико. Говоря комплекта за вариатора. Чакайте, че мисълта не ми върви толкова рано. 7 и нещо е 8 без 10. Да. Титнах си без да искам. Ще пусна снимки как изглежда тунинга. Като цяло пружината на първичния съединител се сменя с по-къса и малко по-дебела, по-яка е. Сменят се и тежестите на центробежния, нали, на първичния съединител тежестите се сменят с по-тежки. Като размер не са по-дебели, обаче материалът е по-тежък.
от стоковия. Стоковите са някакси като графитни изглеждат, все едно са от графит. Как дърпа! Дърпа доста повече. Май вдигна оборотите. Това, което забелязвам, защото стигам до 6000 нещо. Вече се движи на повече обороти, което означава, че ще харчи повече. Ама това е. Не ми се влиза на студеното, защото е доста студено. Чакам си подгрева на ръчките. Мислих да снимам целия процес по апгрейда, обаче като за първи път отне доста време и не ми се снимаше. Някъде 4-5 часа. 4 часа. А иначе самия апгрейд може да се направи за 1 час. В представителството на Segway можете да си поръчате. Това не е реклама, принципно казвам. Можете да си поръчате комплекти за вариатора, за апгрейд на вариатора. И бекшифта, което е когато пускате, съединителя отделя и започва да се чува ремъка. Вил. Преди бекшифтването ставаше адски. В смисъл все едно набиваш спирачката, адски грубо. Сега е супер лесно. Супер леко е, почти не го усещаш. Тоест, когато карате е така, пускате и започва да се чува, вижте двигателя се чува все още. И сега започва само ремъка. Вил. И при подаване на газ съединителя на вариатора се задейства, първичния съединител, и смачква ремъка. Преди беше ужасен удар. Рязко така напред, чак може да паднеш напред толкова рязко. Сега не се усеща въобще. Когато съединителя захапва ремъка обратно, нали, и започва моторната спирачка. Съвсем различно е. И като че ли има малко повече инерция сега. Ето го сега цвили. Подавах му много леко газ и той угасна. Тук си има такава драма. Много леко газ, ако подадеш, той угасва. Това ми е първо каране след тунинга, като се надявам всичко да е наред и съм излезнал да го изтествам, така да се каже. Така че в момента впечатленията са ми още най-първите възможни, които съществуват. Така, красота!
АТВ-то е на 958 км или 53 часа в момента. Скоро ще му направим ревю на 1000 км, от какво сме доволни, от какво не сме доволни, от нали, всичко, което може да се каже. Ремъка, между другото, изглеждаше адски добре за тия 1000 км. Нямаше никъде пригоряло, нямаше буксувано, нали, смисъл съединителя да е буксувал, нямаше никакви такива неща. Ама той аз го карам внимателно този това. Беше се лъснал естествено малко, това е нормално, няма как да не е. По принцип препоръчват, когато се прави някакъв тунинг по когато се прави някакъв тунинг по вариатора, настройки и така нататък, нали, тунинга настройка, когато се прави това нещо, препоръчват да се смени и ремъка. Обаче на мен ремъка се ми изглеждаше окей и не съм го пипал. Общо взето в момента едва пипам газта и АТВ-то върви доста приятно, да речем. Някой ще каже, това не е доста да върви, ама върви приятно. Да, усещам голяма разлика в поведението на машината. Има повече инерция като пусна газта. Пускам газта и продължава да върви, а преди спираше. Преди спираше много по-бързо от сега, сега моторната спирачка е намалява значително. Като цяло много по-леко се управлява машината. Как ме изхвърли тук към Чичен удар. Да, вече пак врътка задницата, преди вече с стария вариатор и с новите гуми не можеше да го прави. Беше тромало доста. Сега е доста по-леко. Почти не натискам газта в момента и машината върви. Ето. Това е 5% натисната газ. Това е 20% натисната газ. И ускорява. Обаче си е студено. Ще си метна и другата буза, която е в багажника. Бялото жеравче. Да, предавките се сменят много по-лесно спрямо преди. Много по-лесно. Направо е с едно пръще штрак. Не е нужно да се клати назад-напред, за да се задвижат.
за да се задвижи лоста, да се освободи. Вече е изключително лесно. Много, много плавно. Това ми беше другата мъка, която исках да пробвам да я поправя някак, да започне да сменя по-лесно предавките. Ами да, в смисъл позициите на лоста, тук няма предавки. Студено е. Ще се видим след рекламите. Ето ни отново след рекламите. Полюбовахме се тук. Палиме и тръгваме. Ето, лошото се мести с лекота вече. Дрифти си успешно, ето направихме черта. Да. Много по-леко се движи като цяло машината вече. Другото, което е пукането намаля доста. Пукането, което прави пук, като му подадеш газ, реално се явява на вторичния съединител има едни ролки, които се чукат в тежестите и в стопелите. Когато дадеш много газ, съединителът се заключва, двата диска на съединителя и реално това му е лимитера. И оттам идва това пук, пук, обаче намаля, явно заради по-силната пружина. Реално вторичният съединител държи ремъка през цялото време и го върти. Тоест той не го върти, а го върти първичният съединител върти ремъка, който е хванат на оста, на коленовия вал реално. Той се върти непрекъснато и когато подадеш газ от центробежната сила, съединителът се свива и разпуска и така хваща ремъка, стиска го реално. И като стисне ремъка, започва да върти вторичния съединител, който е на скоростите реално. И се получава връзката първичен-вторичен. Ами да, много по-леко върви машината. Определено много по-леко върви. Много по-леко се кара и мисля, че това усещане е защото вдигна оборотите. Тоест това е цялата игра. Не става по-мощна на коне, ами променяш оборотите, работния диапазон на мотора. На двигателя, нали? Това е разликата. Патки летат. Бягай, бягай! Да, машината има
доста повече ряз, като я дръпна, като й дам газ, нали, и дръпва. Няма валежи, язовира е пропаднал. Жабурнясал. Определено върви доста повече. Да. Определено върви доста повече. Доста съм доволен от това. Имам чувство, че преден десен амортизьор ми спуска в студа, защото наклоня се страшно много надясно, наляво не е така, но надясно се наклоня доста. Между другото отляво има резервуар, който също му тежи, обаче надясно се наклоня доста, да. Може би от ония удар на това, на камъка там, като спуках гумата, нещо има поражения други, ама ще го откривам, не знам. За момента ми се вижда доста надясно да се накланя. Което ми е некомфортно, се едно ще дигне левите колела във въздуха. Тя може да ги дига, ама не съм видял. Определено машината е съвсем друга. Много по-леко върви, много по-леко ускорява. Не знам сега максимална скорост колко е, не съм я и тествал. Много по-леко върви машината. И е доста по-приятна за каране. При подаване на газ, при такова е плавна, не е преди скачаше някакво дразнещо. Или като сложих тежките гуми започна да заглъхва, все едно теглих ремарке отзад на полусъединител. Надясно се накланя доста повече машината и трябва да видя защо така. Може нещо криво да има. Да, преди искаше доста повече газ да се подава, за да върви с тежките гуми, сега не е така. Бати Берико! Браво на тия финландци, вършат си работата. Това е. Та бях тръгнал да разказвам, ама както винаги мисля за още 100 неща и мисълта не ми върви гладко. В комплекта има две пружини, 8 мисля броя тежести и такова. И шайбичка. Подложна шайба за под пружината става дума това.
на по-старите модели нямат не пружина, а шайба. По-старите модели нямат шайба и ремъка непрекъснато е зацепен дори на неутрална, нали, и така нататък. Не е окей това. Тоест, не приплъзва, ми си е зацепен, което е лошо. После са добавили дебела шайба. Дебелата шайба я оставих по съвет на Митко от Див ДИВ, официалният вносител, единствения. Той каза, че е пробвал с двете шайби, както аз мислих да направя две шайби да сложа, като си мислех, че най-вероятно трябва да се удължи, да се удебели стоковата шайба, нали? Не да махам и да става по-тънка и така нататък. Това, което направих е, той е пробвал, т.е. да сложи двете шайби и казва, че АТВ-то е станало много скудливо и отделя на по-високи обороти, т.е. на към 3000 оборота, 2 и нещо, 3 тръгва, рязко. Захапва малко късно. Което е логично, защото ти отдалечаваш съединителя повече от ремъка, т.е. правиш по-голяма хладина. И той докато завърти и обере хладината, после захапва на високо и започва да чука повече. Това чукането пук-пук. И като цяло по-лошо е да се прави това нещо с двете шайби, както аз мислех. За което много му благодаря на този човечец, златен човечец. Винаги помага. По него съвет оставих дебелата шайба, която е оригиналната и АТВ-то си е бетон. Мисля, харесва ми как го настроих сега. Окей. Тук не можех да го изкача на хаш преди, минах на ел или с много газ още от преди това. Сега вече е супер. Не променям газта почти. Доста е добре, доста е добре. Доста по-добре, не е плацебо ефект. Определено аз усещам тия неща доста. За съжаление мое. Казвам за съжаление, защото ме дразнат, когато не са окей. Като цяло, да, доста по-добре е. Може би сега ми хрумна, ще размена този амортисьор преден десен, ще отиде заден ляв. Защото там няма проблем и ще взема задния ляв на преден десен да го сложа. Че са еднакви, за да не ми потъва предницата така дразнещо. Надясно потъва доста. Ако амортисьор е проблема, разбира се, ако не е той. Ще видим. Тук предница във въздуха. Браво! Да, определено върви повече машината. Ами какво да кажа, аз съм доста доволен, изключително много. Машината е чук. Сега ще видим разхода как ще е. Не че до сега съм го знаел, ама горе-долу около 6 и нещо до 8 дава. До около 8 даваше до сега. Един път ми се получи 10, защото карах много набавни. Ама да. Тук искам да пробвам бавните.
лекота. Даже не дава да му подадеш газ. Навика от ръчкането. О, да, как поема. Много по-леко поема вече. Усещам задницата как превърта гуми по завойчетата и зацепва след малко. Чувам я отзад хрък-хрък, как някое колело губи сцепление и се чува буксуването. Абе, доволен съм, заслужава с парите това. Най-добре похарчените пари. Нали, правиме класация най-зле похарчените пари, най-добре. Това е в графа най-добре похарчени. Изключително доволен, АТВ-то има сила, лекота се кара, много леко газ иска да се подава, не иска да мачкаш додолу. Върви доста приятно и като цяло с тия гуми стъпва адски добре. Много съм доволен от гумите. Гумите са брутални и че ги видим зимата в снега, ако падне сняг тази зима, защото вече сме ноември месец и е топло. 20 градуса е на обяд. Сега сутринта около 5. И така. Поразкарахме се, прибираме се сега да поработиме малко. Ще провериме вариатора за хлабави болтове и така нататък, дали всичко му е стегнато все още. След вчерашната смяна, разглобяване и така нататък. И да. Чао и до нови срещи! Радвам се, че си направих машината, както ми е кеф на мен. Не само тук спускането да го пробваме, да го има и него на видео. И това ще е края на днешното видео. Хоп-троп. Слагаме мале ръчкането. Навика от ръчкането, а то вече е елементарно, лесно, леко. 4 по 4, бавни. Оха, съвсем различно е. Много по-лека е удара при превключване на бекшифта. Много по-плавен е. Ехей, върви доста по-леко надолу. Без спирачка, без нищо, само леко газ подавам. Да, абсолютно топ. Хоп. Чао и до скоро!